Здравейте, уважаеми зрители! Това е централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Десислав Григоров. Ето и акцентите от деня. Протест на животновъди и земеделци в столицата. Какви са причините за тях? И още министър Вътев с позиция на агроведомството за протеста. 11-ти национален агросеминар на Асоциацията на зърнопроизводителите. Пет браншови организации от оранжерийния и животновъдния сектор излязоха на протест пред агроведомството, като поискаха оставката на Кирил Вътев и кабинета му. Протестиращите се изправят срещу мотива на Министерството субсидията да бъде разпределена по формула, в която най-малките получават най-голяма помощ, а не както е било до сега субсидиите да бъдат разпределени по-равно и всеки да получи минимална ставка. Според производителите, ставките, които получават, са ниски, а разходите в работата им непрекъснато се увеличават. Ние сме категорични. Нашите искания са категорични. Изплащане на останалата помощ от края на колегите, които не са получили. Изравняване, връщане на ставките на всички животни в стария програмен период, както бяха. Така че са ги намалили, нас не са не питали. Никой не ни е питал. Да вземат тези консултантски милиони, които са ги разхвърлили, да се ги върнат поставките. Това са категоричните искания. Димитър Зоров от Асоциацията на млекопреработвателите обвини заместник министър Александър Йоцев, че е нарекал протестиращите, цитирам, някакви работници. Ако смятате, че 80 стотинки за литър мляко или 1 лев е достойна цена, питайте всичките тези хора да, колко им струва 1 литър мляко. 1 литър мляко трябва да се купува по 1,50 лев. Това е невъзможно, че цените в магазините ще станат с 50% още по-скъпи. И за това трябва тези компенсации, за да се запазат работните места на тези хора, за да се запазат цените, и това е в полза и на потребителя. Да яде български продукти, а не както Бойко Синапов казва, вносни боклуци. Защото български зеленчуци тази година не са засадени и 200 декара а в оранжерите, а в Гърция са 650 000 декара. Вие виждате всеки ден се колат крави. Защо смятате, че се колат? Ако е много перспективен бизнес, да дойдат господата от тази сграда и да гледат тези животни и да печелят, ние ще им ги дадеме. Ставките, които са определени компенсаторните, те са на глава животно, те не са на стопанство. И тук политиците след 15 години в Европейския съюз трябваше да разберат, че България е изключение за разлика от европейските страни. И не е на стопанство, компенсации и субсидии, а на глава животно и хектар. И ти, вие можете ли да храните 5 животни, а другите 20 да не ви се нахранат? Или да вземете от 5-те да разпределите дажбата на 25? Ще можете ли да нахраните тия животни? Пред протестиращите излязоха двамата заместник министри Александър Йоцев и Деян Стратев, които бяха посрещнати с обидни реплики. Диалог нямаше. Протестиращите заявиха, че ако исканията им не бъдат изпълнени, стачните действия ще продължат. Междувременно по време на аграрната комисия в парламента в сряда протестиращите обявиха, че най-важният въпрос е падането на тавана на помощта от 250 000 евро. Тогава от агроведомството контрираха, че едва 81 човека са достигнали до него. Стигна се до обиди към министъра на земеделието. Председателят на земеделската комисия Десислава Танева беше принудена да освободи от заседанието председателя на Асоциацията на животновъдите Бойко Синапов заради неприемливо поведение. Ден и половина след отварянето на приема по De Minimis, на 20 ноември са подадени 13 000 заявления. Очакванията са до края на срока. 1 декември техният брой да надхвърли 30 000. Не ни обвинявайте, че сме алчни. Тук го казвам пред депутатите, за да може да знаят. Ние сме работещи хора. Алчните са други. Просто вие бъркате. Така, по втората точка. De Minimis. Има тук един протокол, който сме го подписали и министър Вътре го подписа заедно. Може ли да си представите? Викат ни нас. Ние не сме на заплата в Министерството на земеделието. Губим се времето. 3 часа работим. Всички страни взехме еднодушно решение. Съгласихме се, подписахме по инициатива на министър Вътре. Нека да подпишем един документ. Да, ние сме съгласни.
Преспиваме и на другия ден взимаме съвсем различни решения. Искам да започна с таваните по украинската помощ. Ако Народното събрание ми нареди да нарушим европейския регламент, ще го изпълня. А такива хора, дето имат такъв речник, не могат да ми наредят да наруша европейския регламент. Целият сектор е в такава криза. Не може да подкрепим, напротив, ще подкрепим министъра да изпълнява решения, които съответстват на законодателството. Единайсти национален агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите край Варна. Официални гости на събитието са от Агроведомството, Разплащателната агенция и представителството на България в Брюксел. Азотни торове и устойчиво земеделие, климатичните промени и селекцията в условия на климатичен стрес са част от темите на събитието. Чуйте още от нашия екип, който е на мястото на събитието. Здравейте от ежегодния национален агросеминар на българските зърнопроизводители. Форум, който всички земеделци очакват. До мен е председателят на браншовата организация, господин Илия Проданов, и веднага искам да го попитам. Господин Проданов, тази година какъв ще е фокуса на вашия форум? Здравейте! Фокуса на форума тази година е устойчивост на сектор зърнопроизводство при променящи се климат и пазари. Вие всички знаете ситуацията, в която се намираме заради бушуващата война в Украина, променените пазари, високата себестойност и климатичните промени, които така или иначе са факт от последните няколко години. Така че ще се опитаме заедно с всички колеги да намерим решение на тези проблеми или по-скоро да намерим пътя. Много пъти сме водили с вас този разговор. В тежки години се случи да работят българските зърнопроизводители. Какъв е пътя на оцеляване? Пътя на оцеляване е със сигурност намаляне на себестойността. Това е основното нещо, върху което трябва да работим, и то е съвкупност от много неща. Надявам се днес да стане ясно на всички колеги през деня, по време на семинарната част, какъв би бил пътя наистина да успеем да намалим нашата себестойност и да станем толкова устойчиви и независими, колкото са европейските ни колеги, а и повече. И така няма опасност каквато и ситуация да се случи, да наруши нашата стабилност. Земеделският министър Кировата също взе участие в националния агросеминар, като коментира недоволството на протестиращите пред агроведомството. По думите му, всичко, което е възможно да бъде изплатено, вече изплатено на фермерите. Вследствие на нашия натиск над Европейската комисия и персонално над комисаря Войчеховски, с който вчера преди комисията в Народното събрание завърши нашата онлайн среща 15 минути преди комисията, съвпаднаха случайно нещата. Целият екип на Министерството и на Фонд Земеделие участвахме заедно в тази среща. Там му представихме допълнителни данни, каква е структурата на нашите стопанства. Те са огромни, не са като на Запад по-малки. И затова голяма част от тях са постигнали тези тавани от 250 000 евро. Но вследствие на предходните ни срещи и разговори по тази тема, тавана от 250 000 е увеличен на 280 000 евро. И всеки, който ги е постигнал, няма право. При таван от 250 000, 92 фирми са ги постигнали и това са най-големите говедовъдни и предимно оранжерийни фирми. Сега, всички знаем, че те реално са в тежко състояние. Това никой не го отрича. Но ние не можем да нарушим регламента, както твърди господин Зоров, че ние трябва да вземем пример от Полша и да нарушим регламента, защото ще влезем в наказателна процедура. Млечният сектор е сред най-силно засегнатите от войната в Украина. През миналата година е отчетен драстичен спад на поглобието от млечни крави, както и на произведеното мляко. Заради бежанците, напуснали страната, намалява вътрешното потребление, а това е довело до парадокса да има свръхпредлагане на суровина въпреки свитото и производство.
През тази година се забелязва стабилизиране на производството в големите млечни стопанства, но в малките семейни ферми отрицателната тенденция се запазва. В резултат през тази и следващата година Украйна ще изнася по-малко млечни продукти, прогнозират от Американското земеделско министерство. Експертите в Вашингтон посочват също така, че ефективността и рентабилността на целия сектор остават на ниско ниво. Близо 3/4 от млякото в Украйна се произвежда от малки ферми, които не спазват високите стандарти, към които се придържат големите стопанства. За сметка на това тяхната продукция е значително по-евтина. Повечето от семейните ферми гледат на млекопроизводството като на гарант за собствената продоволствена сигурност. Те продават само част от издоеното мляко на местни мандри, но повечето преработватели предпочитат да изкупуват от индустриалните стопанства. Целият бранш зависи от верига на доставки, която работи без прекъсване. Военните действия обаче доведоха през миналата година до нарушаване на логистиката, спад на търсенето и прекъсване на дейността на редица млекопреработватели. Много от тях, особено в близост до фронтовата линия, така и не са се възстановили. Същото се отнася и до големите млечни ферми. За разлика от тях, малките стопанства се справят по-добре, тъй като разполагат с запаси от фуражи и достъп до регионални пазари. Те обаче нямат финансови резерви, с които да преодолеят трудностите при производството и пласмента. Европейският парламент отхвърли предложението на комисията за амбициозно намаляване на пестицидите в Европа. Предложението беше спешно и от съществено значение, за да се осигури минимална защита на гражданите на Евросъюза и екосистемите от токсичността на пестицидите. Липсата на подкрепа представлява сериозна атака срещу зелената сделка и обществения интерес, смятат природозащитни организации. Остра реакция от IFOM. Международна федерация на биологичните движения. В прессъобщение от организацията изразяват съжаление за, цитирам, неспособността на Европейския парламент да постигне съгласие по регламента за намаляване на пестицидите. В него се казва още, че широкото използване на синтетични пестициди представлява значителна тежест за здравето на европейските граждани и по-специално на земеделските стопани. Народното събрание гласува на второ четене промените в Закона за защита на растенията. В мотивите към законопроекта е записано, че с измененията се осигурява пълно съответствие на националното с европейското законодателство в областта на продуктите за наторяване и продуктите за растителна защита. Със законопроекта се въвеждат мерките по прилагане на европейския регламент за определяне на правила за предоставяне на пазара на Евросъюза на продукти за наторяване и за изменение на регламентите. В допълнителните разпоредби се предлагат дефиниции за понятията акредитирана лаборатория, неорганични торове, торове, подобрители на почвата, биологично активни вещества, хранителни субстрати, предназначени за употреба само при саксийни растения. Това беше централната ни емисия новини. Напомняме ви да изпращате видеа и снимки от стопанствата си и да подавате сигнали за нередности. Може да го направите чрез възможностите на нашия сайт. Какво време ни очаква, ще разберем от Десислава Димова. Не пропускайте и публицистиката ни. Така се разделяме от мен и дежурния екип подготвил емисията новини. Желаем ви приятна вечер, дами и господа!